Ще проверим по-високите нива на тези, които се съдържат в доклада на инспектората. Моля ви, слушайте ме внимателно, възложил съм такива проверки. Веднага, щом излезнат резултатите, защото в момента имаме един изключително подробен доклад на инспектората, той се простира до определени нива, аз вече запознах медиите с тях. Моето желание в момента инспектората да провери над тези нива има ли служители, които не са упражнили контрол над подчинените си или са допуснали извършването на нарушения от тях. Когато бъде готов този доклад, аз ще го оповеста публично и ще ви запозная с резултатите от него. Има технологично време. Доклада на инспектората аз го получих миналия петък, така че моля ви за малко търпение все пак. Има много акции, които текат и в момента, и много оперативни разработки, които текат и в момента. Това в Дупница е реализация, която се случи вчера. На всички места се следят хора, за които има данни, че са участвали в такива практики или могат да се включат и да участват в такива практики. По наши указания се засили оперативната работа още в аванс, още преди месец. По всички линии, по линия на специални разузнавателни средства, по линия на агентура, така че тези операции такът е сега. Това е реализация в Дупница, аз очаквам още много реализации следващите дни. Ефектът, който търсим и очакваме, е уличени лица, които да бъдат изправени пред съда. Ако ние тръгнем в аванс да обявяваме всички акции, които се случват в момента, естествено вие този ефект трудно ще го видите.